Така, здравейте хора! В днешното видео ще правим две неща. Второто е анбоксинг, ако не се видял. За сега няма да казвам на какво, но първото е за Trendyol. Да, забравих, извинявайте. Просто нещо нямах достъп до канала си от известно време и не можах да кача анбоксинг с обувките. Целият анбоксинг го изгубих, но накратко разказано, обувките бяха истински, беше всичко наред и наистина бяха за 23 лева пуми, мисля, които в България, ако намеря снимка, мисля, че са към 110-120 лева, някъде към 100 лева са. И втората тема, анбоксинг на парфюм от Мартинес, които аз персонално доста обичам, но за жалост нямат магазин в Пловдив. И така, като поръчаш два парфюма, защото има 5 лева доставка, ти става 45 вместо 20, защото те по принцип един от 50 мл е 23 лева, обаче Мартинес имат промоция и ако поръчаш два или повече, всеки ти става на 20 лева. Но за жалост нямат магазин в Пловдив, така че Мартинес, ако гледате, айде отваряйте. Аз съм номер 1 клиент. Парфюм, който имам е Unisex Фербапура, много го харесвам. Ето да видите, че не е отварено. Имам още едно Шербапура, което още не е свършило. Имам още малко. Съм взимал един друг такова. Болди Африка или какво беше. Да, ей този. Но да. И тук съм се оборудвал с който мога да ви покажа. Невероятно ще е цензуриран заради YouTube. И го срязваме. Ако можем да го срежем. Срязахме го като масло. Да това. Се опитам да го отворя по-така да не го скъсам. Успяхме. Ето вие имате първи first look. Хубаво ли е? Ето го. Може да види телефона си го. Оба, тако тя няма метрия, но ето го. Това са новите шишета. Преди беше в едно ши, дето беше с такова тук с пластмасова капачка. Това. Тя е пак и пластмасно мазот. Някой пръскал ли го е? Не. Ето го. Може да направим едно пръскал тест, защото знам, че много хора го харесват. Чакайте, ти връх просто на това. Айде пръскал тест. Прекрасно, както винаги. Мартинес. Айде.